Здравейте! Днес ще изпробваме една боя професионална, за да видим как ще стане. Като цяло смятам в продължение на 2-3 боядисвания или 4 да изпробвам различни видове професионални бои и да видя какъв ще е резултата. Защото общо взето при руските бои винаги на картинка едно, обаче на живо става съвсем различно и много пъти ми е било много интересно дадена боя, примерно като я видя в каталог, повече ми се иска да видя някоя момиче или жена, нали, с тази боя, как стои на нея, но почти не намирам такива видеа или снимки. Затова реших да направя такова видео и днес ще изпробваме по-специално боята на Миаманте и сега ще ви кажа кой цвят. Отваряме я. Ето я и нея. Ето е боята, ще я пробвам за първи път. Като цветът е 1201. Ето. И се води супер платинено пепеляво русо екстра. Очаква се да стане най-светлото, т.е. съм взела най-светлото. Ето го и окислителя към него, взела съм си 12%. Изключително голямо количество е. Ползвала съм и други професионални бои, но тази не снима много голямо количество. Окислителят е цели 250 мл и боята е 100, така че ще ме стигне поне за 2 боядисвания. Днес ще пробваме тази. За съжаление не направих едно видео, но предният месец пробвах друга боя, която си бях взела от златна рибка. Много не се сещам честно казвам за името, обаче стана доста жълченикава. После ще я погледна коя беше тя и ще ви дам апдейт за нея. То сега много не се личи, но в корена първоначално като я бодисах беше станала доста жълта, което не ми харесва. Аз искам общо взето да става натурален цвят, нито да е прекалено жълто, нито пък да има прекалено сиви оттенъци, защото и двата варианта не ми харесват. По-скоро си представям някакво чисто русо. Евентуално ако има леки пепеляви тонове е окей. И така, сега ще започна с боядисването с тази боя. Разреждането на боята е дадено да става 1 към 1,5, така че сега слагаме и оксидант. Ето, бодисах си косата. За съжаление, докато съм се боисвала, едно от видеята въобще не се е заснело и е изчезнало. Това е цвета, който се е получил в момента. Както се вижда, има пепеляво. Обаче не е много такова тъмно, така че предполагам, че като се измие ще стане много хубаво. Ще дам апдейт сега, като се измия косата, какво ще стане. С боята ще седя някъде около 35 минути, обичайно стоя 40, тази ще стоя 30-35 и като измия ще видим точно какъв е станал цвета. Така като гледам, може да се окаже, че ще бъде една от новите ми любими бои, защото гледам, че вътре в корена става супер. Това, което пропуснах да кажа, че аз не си изросявам корените, винаги нанасям боя, твърдо против съм изростили, защото много изгаря косата. По принцип на мен боите долу-горе ми изсветляват перфектно. Моята естествената коса е светло кистенява. Това също има значение за русите бои. Предполагам, че ако някой с много черна коса, може би цвета няма да стане точно такъв. Ето ме и след измиването на боята. Цвета, ето както може да видите, е много чист, не е много тъмен. Честно казвам, стана абсолютно перфектен, такъв какъвто си го представях и какъвто исках да стане. Много добре се прилея надолу с другата ми част от косата, без да я боядисвам. Има много леки пепеляви оттенъци, които всъщност неутрализират жълтото. Така че имам си нов фаворит в боите. Определено тази боя ще продължа да я ползвам, но в момента имам още няколко, които съм закупила и ще ги тествам и тях. Аз си боисвам косата на около 20 дена, така че сега имам от Миаманте още една доза за едно цяло боядисване и още няколко има от другите. Но определено може би тази боя ще продължа за бъдеще да ползвам и като свърша другите, най-вероятно ще мина само на тази боя. Ще кача после и едно видео, когато косата ми изсъхне, за да имаме по-голяма представа точно за цвета, какъв е и какъв става. Но от 10 от 10 давам на боята.
Пропуснах да кажа, че боята я закупих директно от сайта на Миаманте. Видях, че има и в DM, обаче там ги няма тези най-светлите тонове, така че за най-светлите тонове трябва да се поръча директно онлайн. Не знам дали в DM ще пуснат и тези светли цветове. Ето така изглежда и косата ми като изсъхна и на дневна светлина. Мисля, че цвета наистина е супер и стана перфектен, точно както исках. Така че боята е супер.